Влизането на Банковия съюз е нещо изключително важно, приоритетно. Всички изисквания, които бяха поставени, след няколко разговора, след всеки един етап с Кристин Лагард, темата с Европейската централна банка беше затворена. След това преминахме към аукциона вчера. Затворихме го. Вечерта говорихме пак с комисара Вестагер, която ни поздрави за стриктното точно спазване на абсолютно всичко, което сме се договорили с ЕЦБ и Европейската комисия, тъй като целта ни е юли месец този процес да приключи.